Здравейте хора, аз съм Анимус, тук сме Дидо. Здрасти, кажи здрасти. Здравейте. Това ще е видео, което рекламирам този сайт CSGO DAO, не знам как се води. И този сайт е много хубав, защото натискате Free Coins, пишете този код, пишете този код Animus 500 и ще получите 500 точки. И тук, примерно, има червени, черни и зелени. Ето. Вие залагате и ви го умножа. Ако побеждавате, ако губите, нали, го изгубвате. И за да вкарате депозит, ето аз съм взел от този сайт този пистолет, P250. Ако имате точки и искате, нали, скин, искате това. И тук има разни ножове, оръжия, всичко ето с точки, които си ги печелите. Ето, тук има по-евтини. Като пишете моя код, може да вземете спокойно едно от тези оръжия. От 500 надолу. Ето, какъв снайпер. И това е сайта. В момента нямам нищо. В момента нямам нищо. Колко яко. И залагате и така. И ако искате точки, пак напишете Animus 500 и чекайте. 500 точки, безплатно. И може само един път да пишете код. И това е, което мога да ви кажа. И, да, и Дидо, той ще прави канал. Да. Ще снимаме заедно на CSGO и такива. Да знаете, аз вече не играя League of Legends. Дидо играе, той може да снима. И... да, и чао.